участник. Дай баран. Сега сте готови, като минават край вас за сборния аплодисмента да посрещате нашите състезатели. Виждате колко спорва е дадена кушия. В челото няма 1, 2, 3, Дай, Били! Какво ще се случи? Всички се движат в група. Леко на завоя. А така. Виждате какви хубави коне, охранени жреци. Айде, Били. Имаме промяна в водачеството, в главната кушия. За съжаление много са далеч състезателите, много ме интересно кой номер води в момента. Много се очертава борба между първите два коня за първо и второ място. Като че ли трети и четвъртия кон ги застигат. Какво ще се случи? Ще имаме ли промяна в сегашното класиране? Атака от пето място. Отново промяна в водачеството, като че ли се движат заедно двата коня. Айде! Но кой ще бъде победител Давай! в двата кушия? Давай! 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 Браво, Били! Браво! Браво! Ей, мама! Браво, Били, браво! Браво, Били!